Здравейте, приятели на Vbox 7, аз съм Napster и както казах, сега ще ви покажа как да правите тези изтребители и какво да. И ето сега как. Значи това е така. Сега слагате едно тук. Всъщност това е така. И отдолу. И сега мисля, че бяха. Сега ще кажа колко. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Значи 5. Найс. Абе. 1, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 13. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13. Така. Сега оп, тук отново. Обаче първо ще направим така. 1, 2, 3, 4. И от тук 1, 2, 3. И от тук така. 1, 2, 3, 4. Да. За сега това трябва да имате. Сега. Да видим колко ви е. Тук 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тук отгоре така. И от тук така. Това тук така и така. Това ще са задните прилади, там как се наричат глупости. Тук довършвате от тук. Тук. Сега слагате тук едно като цено двигател. И тук от тази страна пак такова. А. Значи ще съм загафил, защото не е така. Ето го как. Така. До сега вече за момента трябва да имате това и сте пошил той. Сега взимате редстоун торч. Така, като лампички. И сега да, време е за крилета. О, забрех такива малки кобълстон. Така. Значи 6. 1, 2, така. 1, 2, 3. 3, 4. 4. Така. И това като алерони. Та, значи тук слагате 2. После едно повече. С едно повече от предходното, тук само едно и такива. И са от другото пак така. 2, 3, 4. И от тук едно. 1, 2, 3, 4. И сега слагате тук това като. По принцип ще изглежда по-хубаво, ако сложите диспенсъри. Обаче моите, понеже прилежат на буфери, няма смисъл, затова така. Ето изглежда. Като картечници или някакви такива глупости. Да, това е самолета. Да.
новия харесало и ви е помогнало. Така, в следващия клип ще ви покажа как да правите хеликоптер, може по-натам да ви покажа дори как да правите големите самолети. Та, това е сега от мен, Навстър. До другия клип. Чао!